Полицията арестува за подозрян за убийството на 16-годишният Георги, който беше убит с нож в Борисовата градина през 2015 година. Повдигнато обвинение на 19-годишния студент Йоан Матев, който към момента на извършването на престъплението е бил на 17 години. Задържаният Йоан Матев е учил първа година право в Югозападния университет в Благоевград, но е прекъснал. Изкарал само няколко месеца и декември напуснал студентското общежитие в Благоевград. Снощи полицейски служители са направили оглед на стаята му. Направих оглед и имаше свидетели, извикаха от съседна стая две момиченца. И това беше. Много малко контакти имаме с това момче. Нали, по-скоро скромен. Тук живееше, но от декември, януари вече не съм го виждал. Доколкото разбрах, се бил отказал от университета, само това знам. Съквартирантът на Йоан не общувал много с него и не си споделяли. Ходеше на фитнес, от както се познава. Това е. А ви от колко време се познавате? Ми, септември месец, 12. Стоеше си по общежитието насам натам. Не сме се засечали общо взето. Към момента Йоан е отказал да даде обяснения пред разследващите органи.